Добре, още на пресконференцията на треньора на Ботев Пловдив Станимир Стоилов. Преди първия матч от 16 финалите турнира за Купата на България срещу отбора на МИК. Двобоя утре от 17 на стадион Христо Ботев. Няколко думи от господин Стоилов преди матча. След това е вашите въпроси към него. Заповядайте. Първо, така, един-два дена, как да кажа, за възстановяване и за изживяване на емоциите от дербито. Смятам, че футболистите вече трябва да са превключили на вълна Купа България. Да, винаги е добре, когато спечелиш едно дерби, и то особено когато е срещу силен отбор като Локомотив. Още повече, да, така, Локомотив през тази година от идването на Коко Динов и Сашо Станко, смятам, че направи сериозен скок с развитието в сравнение с миналата година. Но време дълго за празненства или за сладки мисли няма. Отбора трябва да намери себе си веднага и да се концентрира утре за първия матч от Купата за България, където ние трябва да търсим победата, естествено. Въпроси, колеги? Поли-де. Колко титуляри ще оставите да почива? На този етап нямам намерение да оставям никой. Ако някой от играчите има в главата си, че трябва да почива, това е друг въпрос. Но аз в моята глава нямам намерение за сега да оставям никой да почива. Всички играчи трябва да играят мачовете. Имаха достатъчно време за през паузата да починат и да тренират. Да, знам, че имаме от тук нататък още за по-малко от около 10 дни имаме около 3-4 мача, но в крайна сметка това е ангажимента на професионалния футболист. След като можаха да пътуват из цяла Европа, ако щете и Азия, да играем четвъртък, неделя, продължение на месец и нещо, нормално е да може да изиграем и две седмици събота, сряда. Въпросът е главите на футболистите да, така, да са чисти и да мислят само как да се възстановят и как да се подготвят за следващия матч. Така че аз искам пълна концентрация от отбора, искам максимално раздаване, защото вече така получихме звучен шамар от недостатъчно амбиция, недостатъчно агресия в домакински матч. Следващото нещо, ако, нали, искаме да продължим да развиваме отбора си и да играем така, както всички хора да харесват клуба, и не само хората, и така футболната общественост в България, всеки матч си задължен да играеш на максимум. Така че такива почивки, не знам кой ги е измислил или кой си е казал, аз нямам намерение да давам почивка на никой. Да, на някой няма желание сам да се вземе почивка по време на матча. Какво е състоянието на Тодор Неделев? Трябваше да минава ядерно-магнитен резонанс и на Данчо Христов? Ами, тримата имат все още проблеми от контузиите, които имат. От това, което показа изследването, което знам от доктора, да не навлизам в някаква терминология да сгрешим нещо, точно няма сериозен проблем. Така че терминология и други неща може доктора да обясня, но няма проблем, който да му пречи да на този етап за нещо по-сериозно. Данчо има сериозен отток в коляното, но днес ще го видим, трябва вече да кара в по-добро състояние. Същите болешки има и Минев, ще видим и него, той в какво състояние ще е днес. Всички други играчи, още взето, да изключим проблемите с Мариан, с Иван и с Валери, всички други се надяваме да бъдат на линия за матча с Нефтохимик. Все пак Нефтохимик според мен стартира доста успешна кампания през тази година и всяко така несериозно отношение или подценяване на матча може да ни изиграе лоша шега. Марица. Според вас удачен ли е регламента на този етаж за по два матча, а не за един? И все пак този турнир какво място взема в плановете на Ботев? Ами, аз съм така, как да кажа, печелил купата и в двата варианта. И с по два мача, и с по един. Така че ако си достатъчно добър, всякакъв вариант е удачен. Лично аз смятам, че двата мача дават много по-малко шансове на малките отбори от В група или там от Б група, които участват. Защото два мача за тях по-трудно могат да нанесат някаква изненада на лидерите или на хората, които имат сериозни претенции за купата. Колкото за това какво място заема, смятам, че купата е една
цел, която Ботев трябва да преследва до, до края. Аз лично, ако трябва да съм честен, по-лесно може да се спечели една купа, отколкото една титула. Това съм напълно убеден, естествено, ако имаш и малко шанси с жребия, ако си достатъчно добър в предния, в точния момент. Миналата година, за жалост, отпаднахме нещастно от, от Славия твърде рано. Преди много време, мисля, че беше, да. Точно. А можеше Ботев да продължим да се борим до, до края за купата. Така че ако не срещнем по-добър противник от нас или играем по-добре от нашите противник, нормално да искаме да, да спечелим купата. В моята глава това е една от целите. Да спечели купата. Ако някой си мисли нещо друго, значи няма да, да отговаря на амбициите на, на клуба. Казвам, ако има по-добър противник, да. В два мача са ни, може да се сборим с всеки противник в два мача. Други въпроси? С Галчев имахте ли разговор? Да, имах вече разговор с Галчев. Отдел, да, значи финансовата глоба е най-малкото, което според мен той ще получи. Във втори матч подред така се поставя под напрежение и под угрозата от своя отбора на Ботев и своите съотборници да, да обърнат така срещата. Двата случая, за негова радост, отбора успя да се, и за наша радост, естествено, успя да се справи с ситуацията. Не може в толкова важен, във всеки мач, не само в толкова важен, в този толкова важен момент и в такова дерби, което Ботев от дълги години чака да, да спечели, по този начин да, да се получават два жълти картона. Да, съгласен съм, че първият жълт картон имаше задържане на Галчев, нарушение срещу него, но в крайна сметка главата на всеки човек и всеки футболист на раменете, за да мисли, не е за украшение. Така че в тази област той трябва сериозно, дължи сериозно извинение на, на отбора си. Имам предвид не на думи, извинявам се, защото това не върши работа. Извинявам се на дела. Там се показва, съм казал винаги, тук на терена, дължи сериозно извинение на феновите и на отбора си. Това е най-важно. С игра, с амбиция, с поправяне на грешките, които е допуснал. Иначе като представяне на терен, смятам до, до момента на изгонването, Галчев се представи добре, което е похвално. Но оттам нататък ти поставяш амбициите и, как да кажа, и развитието и на матч, ако щете и на клуб, и на традиции, и на история под сериозно съмнение. Ако отбора не беше се справил добре в толкова добре фаза защита, нормално е, когато си по-малко човек по-малко на терена, да или да загубиш, или да завършиш наравно, което ще да е абсолютно неприемливо като за нас и като резултата, и като поведение, което имаме до този момент на терена. Ние водихме 0-0, с реална ситуация да е 2-0. И просто това трябва най-вече да мине през главата му на него. Другите неща, естествено, ще има санкции, това е ясно. Но казвам, санкцията финансовата е най-малкият проблем. Други въпроси? Ако не, благодарим за вниманието. Благодарим за